Останалите водещи теми продължава акция Купен вод в цялата страна. Започнаха специализирани полицейски операции срещу купуването на гласове и битовата престъпност. От рано сутринта в района на Бургас има засилено полицейско присъствие. Цеца Алексова е на място с повече по темата. Здравейте, продължава и в момента специализираната полицейска акция. Задържаните са вече 17, като са образувани 6 бързи производства. В едно от задържаните лица са открити тефтери с лични данни на лица, които са получавали заеми и стоки на Версия. Общо проверените са 366 автомобила и 514 лица, като са установени 10 лица, които са били обявени за издирване. Проверени са над 10 адреса, 51 търговски обекти, заложни къщи и други места, за които има данни, че може да се извършва престъпна дейност, но нека да видим още. Специализираната полицейска операция в Бургас започна около 6.30, първо в квартал Победа. Адресите са повече от 10 на различни места. На места се провеждат следствени действия, претърсвания и... Не закъсняха и първите арести. Задържаните са за притежание и разпространение на наркотици и извършени битови престъпления. Все още в областната дирекция на МВР няма ли сигнали за купуване на гласове. И в хода на тази специализирана полицейска операция, ако се натъкнем на такива вещи, предмети или нещо, което може да ни доведе до този тип престъпна дейност, също ще се отработи. В махалата никой не желая да говори на тема избори и купуване на гласове. Защо ви проверяват, момчета? Не знам. Ако някой ми предложи 1 милион да гласувам за него, може. Много ви е висока цена. Не толкова. Защото българите крадат повече от циганите. Депутатите, те не са справили да крадат. Кой да търси под ромското население гласове да продават? Мина време, когато се продаваха гласове. Не така обаче смятат в Пловдив след спецакцията при тях вчера. От МВР обясниха, че заради инфлацията цената на купения вод е скочила драстично. Цената варираше, пак ще кажа, изборите юли месец 2021 година от 20, 30 до 50 лева. С инфлационните процеси, които върват в държавата, бихме могли да определим, че цената би следвало към момента да е 70, 80, 100, а защо не и повече. Паралелно с претърсванията на домове и офиси на фирми Бургас функционират мобилните КПП-та като форма за противодействие на нелегалния мигрантски натиск. Кои камиони проверявате в момента? Кои превозни средства? Всички, които са покрити, нямаме видимост. За новините на Нова, Цеца Алексова.